Добро утро, колеги! Искам да ви покажа моята оранжерийка. Днеска е 46-тия ден от засяването на разсада. Така. На едно място изброих 46 цвята. Ето, вижте за какво става въпрос. За всички, които не вярват, стрема се да я отгледам напълно био. Както виждате, мулчирана е с слама, вентилатори, водата се загрява, филтрира се. Така. Преди монтажа на оранжерията съм сложил 8 камиончета оборски тор. Тук в случая не е прекопавана. Вижте колко е рохкава почвата. Вижте. Ето. Имаме и зелени доматчета. Ето вижте за колко цвят става на въпрос. Погледнете. След 8 камиончета оборска тор, влизам с един трактор Владимировец с една фреза 1,60 широка. Фрезовам мястото и викам фирмата да идва да я монтират. Идват, монтират. Влизам, засявам, правя си предварително тировите и я сея със сеялка. Мога да покажа клип на хора как се сее. След засяването правя хубава обилна поливка. Може би около 2 литра вода, 2,5-3 литра вода на коренчи и 2 седмици ги оставям да се вкореняват. Не бяха вързани 2 седмици, нямаше коренче, което да беше паднало надолу. Всичко си стоеше право нагоре. След 2 седмици време за поливане, поливам с 2 литра на коренче вода и пръскам с бордолезов разтвор, който аз си го правя. Имам половин чувал, стар син камък, от едно време една баба ми го подари. Оттам насетне те си тръгват да растат, вързваме оранжерията. На следващата поливка пръскам с коприва разтвор 1:50 с прелепител. Оставям ги също да си постоят още една седмица. Правя си пепел от лозови пръчки. Изгарям лозовите пръчки и събирам пепелта, с която тура. Премесвам 1:1 с оборска тор, да подчертая агнешка. И на всяко коренче слагам по една шепа с двете ръце. Значи това му даде такъв старт, че наистина не знаех как ще се справям с цялата ситуация, защото са близо 500 бройки. И ето го резултата. До момента имаме си вече червенички. Домата е уникален. Уникален български сорт Риана. Няма такава вкусотия. След което записал съм в тефтера, няма да изпадам в подробности, правя торенето и пръскането още веднъж с екстракта от коприва, който аз си го приготвям. Ходят хора ми берат, плащам си я и си я правя 1:10, 1 кг с 10 литра вода. Ето вижте за какво става просто. Ето вижте къде се е скрил тук един доматчо. Просто такова жилаво растение. В момента съм влязал да колтуча, да превивам. Не мога да ги опъна нагоре. Вижте за каква дебелина става на въпрос. Вижте. Огромна работа. Ето. Вижте. Вижте. Правя торенето, направо си гласа разтвора в бидончето и го вмъквам с капката. Насям го с капката и едновременно влизам вътре да пръскам. На 500 растения 50 литра. Моите са около 450-60.
С 45 литра съм напръскал вътре цялата оранжерия. Става смрад, но да виждате мушички, боболечки и тем подобни гадинки. Няма абсолютно нищо. Никакви инсектициди, никакви такива препарати, отрови, химии, щуроти, било карантина 2 дена, не знам си какви глупости. Имам 2 дечица близнаци, искам да ядат качествена храна. Жена ми е бременна, искам и тя да се храни с качествена храна. Затова съм се стремял да го направя 100% био. За това, който не вярва, може да заповяда в град Свищов и да я види. Чао и лек ден!